Колко обикаляхме за всички да поднимем на държавата. Момчета, не се вижда, сядайте на някъде. Къде ще войски ли сте? Добър ден! Обажда се Иван от Голям Дервен, поща джията. Ема сяда и прети сме хората. До десния на вратичката, пак той така си раздрал крака и тече кръв. И аз дойде, взема с ръки от тука, взема си памок, отидах го промив човеко и взема си на Евангелови чорапи, му дадах стълбу да не запраши крака му. А пак деца имаше, 5-6 деца, риват. И аз питам, за какво викам риват, за какво? А пак и нашата жена вика, та е, гладни били децата. И аз дойде, взема си един хляб цял и сирене и на всичките деца. По една филийка хляб и сиренци, по една филийка хляб и сиренци и те си да там. След ми вика така, я искали пак вода. Айде до дев, напали се ноше вода и им га давам и ги оправи ими нагоре и милицията ги взема. Живота е пред нас. Ти си упорит човек, не се съмнявам, се оправиш. Ще изликуваме, ми няма страшното. Готов съм за друга вала. Това е шапката. Дядо Иване, знаеш, че предстоят избори за общински кмет и за съветници. Смятам, че си се ориентирал вече за кого да гласуваш. Да, знаеш, го взема по съвест.